И коста хора. Аз съм Кучо БГ. Ще ръцъкам малко Clash Royale. Също ще чакаме за... Какво са правили, бе? Еле... Само френдите. Имам майнър. Падна ми се оня ден. Ето го. Legendary карта. Това ми е първата такава карта. Болен съм, ако ще чуете. Турналото никой не. Балон на третия. Ще е по-добре май. Колко таксира? 5. Мога? Не мога. Тук в този дек мога го замена вместо Райт Барберианите. И ще пробвам една атака с него. И ето някой ми донет на ИПК. Къде е балона, бе? 3-6. За да ви покажа как се излагам. Не мога да играя. Само с този дек не мога. Включително, като забива винаги, не е в моя полза, глей. Не. Това се чиска смет, хора. Какво вика? Заб. Зацепи то много жестоко. Ето тук, един хограйдър. Да си имаме. Да бие веднага по колата. Сега бързо да го напляска. Така майнер отзад. Но той така се използва. Пуска се винаги отзад. Зап. Сега ще му напиша goodbye. Аз пък ще му напиша. Бих му казал goodbye. Да. Не, да. Ужас е. Fuck you. Я знаю. Fuck you. Да. Не. Не с толкова лошо. Ха-ха! Браво, бе. А видях се как в началото ми зацепи. О, тут 9 лева. Майко.
Миналата игра даже бомбата не я ползвахме. Това си балона. Пуснах тук, той ще прелети. Пусна 7 еликсира, спускам 2. Един балон, един дракон. Тук майнер. Минек. Аз искам си го взема просто. Виждате какво правя. Екстерминирам ги. Ей, той ще ми свали кулата, бе. Не, бе, брат. Fuck you, bitches. Те па да ме отключат. Елят барберените, брат. Гледай го. То това е да си тъшак на тази игра. Той ще убеде играеш. Срещу някой. Гледай, то само бараки има. Еми супер, що ми има само бараки. Гледай, всичко му на 10 000. Аз нямам нищо, напротив. Ох, извинете. Козурла, прас. Само трябва да се... Фак! Фак, хора, фак! То ще ме бие. Трябва сега да му дъвкам по тази кола. Зап! Не, това е лоша работа. Дай бомбарджак ми пусни. Нищо. Качих, свалих. С първия да ги размазвам. Ще има такъв специален клип, аз ще да кажа епизод, където само ще unlockвам Ашил. Се отваряме често на такива неща. Право бе. И си по колата са. Такова. Гледай сега какво правим. Фраз. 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 Фраз, ама не фраз. Фраз. Fuck you, bitches. Fuck you. Браво, бе. Ето има много сили, бе. Ми така. Вън съм. Искам да напишете според вас това балък ли. Това не дъга. Нека я вземе, това ще бъде по-интересно. Аз на всичките така ги се пускам. Така. Браво, брат. Това са тебе. То го съсипах.
който иска да ни джойне в клан на BG Clan. Лидера е Viva, Арена 10. Lumberjack на втори, Ice Wizard на втори. Другите декове не мога да ги покажа. За сега сме 47. Искаме хора. Добре, защо моите атаки не ми се показват на това? Последна битка правиме за този епизод. Малко скучен, ма какво се прави? Весела Коледа. Fuck you, bitch. Не това, бе. Гледай, такъв съм идиот. Трябва ще пусна Валкирия. Това ще ме бие. Знаете ли? 3 карти, бате. Това ще ме размаже. Аз пред 2 съм обърнал колата. Гудбай. Беше тръснал още един по-дълен. Хуй. Нищо не се знае, имам още 2 минути. Това ме се сипа. Не, бе. Good game, брат. Нищо не мога направя. Това 3 карти, бате. Аз искам да му видя какъв му беше дека, че мога да го прекопирам. Значи пускам Rage, Dark Prince и Wizard. Rage. Dark Prince. Wizard. Този. Skeleton Army, ПК и Hog Rider. Skeleton вместо Baby Dragon. И това ще бъде за този епизод, хора. Надявам се да ви е харесва. Ако така мога да харесате, оставете по един коментар и чао!